дете посреща баща си, който е полицай на вратата и му каза: "Тате, хванахте ли лошите чичковци?" Фанаме ги, моето момче, фанаме ги. Я ми отвори този буркан с маслини, защото аз не мога да го отворя. Готово, сега ще го отворя. Почва да чука по буркана и казва: "Полиция, отворете!" Мъж и жена се скарали вечерта, жената си легнала в спалната, мъжът легнал в кухнята. През нощта се чува женски писък: "Помощ, изнасилиха ме, помощ, изнасилват ме, помощ!" Мъже изкача, отива в спалната, вижда един погащ, изкача от прозореца, обръща се към жената: "Какво стана, Какво стана, То сме изнасили 2 пъти. Ти що не извика още първия път, ма? Първият път помислях, че си ти, ама като му повтори, разбрах, че не си ти.